Добър вечер, прекрасни хора! Добре дошли в пътешествието към спокойният сън. Намерете уютна позиция в леглото си, позволявайки на тялото ви да потъне в комфорт и на ума ви да се отпусне. Започнете, като поемете дълбоко дъх. Усетете как гърдите ви се разширяват и докато издишвате, освободете напрежението и тревогите. Нека всеки дъх ви отвежда към абсолютния релакс, като нежни вълни, които ви приспиват. Тази вечер се фокусираме върху силата на увереността. Доверието е фар, който ни води през най-тъмните нощи, осветявайки пътя ни с вяра. Това е основата, върху която изграждаме взаимоотношения, както със себе си, така и със света около нас. Представете си, че стоите в спокойна гора, заобиколени от извисяващи се дървета и нежното шумолене на листата на бриза. Почувствайте земята под краката си, заземявайки ви в този момент на спокойствие. Докато вървите през гората, забелязвате блещукащ поток, прорязващ пейзажа. Неговите кристално чисти води отразяват звездното небе и ви приканват да потопите пръстите си в тях и да почувствате хладната прегръдка на доверието. Затворете очи и си представете отражението си в потока. Вижте себе си като фар на доверие, излъчващ топлина и увереност. Повторете след мен тихо или на глас. Доверявам се на вътрешната си мъдрост и интуиция. Вярвам в способността си да се справям с обратите в живота. Вярвам, че заслужавам любов и щастие. Почувствайте как тези утвърждения резонират във вас, изпълвайки всяка частица от тялото ви с чувство на мир и сигурност. Сега изместете фокуса си навън и помислете за онези, които са ви подкрепили по време на вашето пътуване. Представете си лицата им, почувствайте присъствието им и оставете благодарността да ви залее. Повтаряйте след мен. Разчитам на любовта и подкрепата на тези, които ме заобикалят. Вярвам в силата на нашите връзки и връзките, които споделяме. Позволете си да се насладите на топлината на тези взаимоотношения, знаейки, че никога не сте сами в пътуването си. Накрая насочете погледа си нагоре към нощното небе, където звездите блестят като фарове на надеждата. Доверете се на Вселената, на нейната безкрайна мъдрост и изобилие. Повтаряйте след мен. Разчитам на Вселената да осигури нуждите ми. Вярвам, че всичко се развива в този момент. Вярвам в присъщата доброта на живота. С всяка дума усещате дълбоко чувство на мир да ви облива като топла прегръдка от самия космос. Докато се унасяте в сън, не забравяйте, че доверието е ваш постоянен спътник, който ви води през нощта към нова зора. Спете спокойно, скъпи приятели.
Вие сте в безопасност, подкрепени и дълбоко обичани.